В момента влизаме в гара Аточа и се насочваме към ботаническата градина. Пред нас точно това е Петя на Иванка, голямата дъщеря. И след нея Йоанка, малката дъщеря на Иванка. Ето тук сме в ботаническата градина, в гарата на Аточа. Ето е Петя на Иванка, ни голямата дъщеря. Прави снимки с апарата. Колко е сериозна само. Следи я. Тук има полицейска количка. Мечтата на Петя е да има приятел испанец полицай и да бъде снимана с полицай. Сега ще я снимаме до една полицейска кола. Ето е колата, полицейската кола. Ето сега и снимка ще я направя.